Здравейте, скъпи приятели! Поздрави от Шанхай! Дни преди началото на третия кръг от шампионата тази година, Гран-при на Китай. Намираме се в една от прекрасните градини и направо към вашите въпроси преди следващото състезание. Естествено, една голяма част от тях са свързани с отминалото състезание в Малайзия, като Иван Кизин се интересува дали има нещо вярно в спекулациите, че Мерцедес едва ли не са имали договорка с Ферари да ги пуснат пред себе си. Данаил Димов по същия начин задава въпрос, възможно ли е изобщо да има подобен тип предварителна уговорка и след като в крайна сметка Ферари не спечели състезанието, за да се затворят устите на критиците. Истината е, че съвършено никаква договорка не би могла да има между представителите на Мерцедес и на Ферари за спечелване на състезанието от страна на Ферари в Малайзия. Просто онова, което в огромна степен предопредели успеха, бе прекрасната работа на Ферари с гумите по време на Гран-при на Сепанг от една страна и от друга страна видимото подценяване на ситуацията от страна на Мерцедес. Те просто не очакваха, че Ферари ще успеят действително да направят състезанието само с две спирания в бокса и по този начин ще спечелят чисто предимство с едно спиране в бокса по-малко. Ранното спиране на двата автомобила в боксовете по време на надпреварата в Сепанг всъщност се оказа ключовия момент. Лично аз не очаквам подобно нещо да се случи в Китай в края на тази седмица, просто защото условията тук са много-много различни от тези, които имаше в Малайзия преди две седмици. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси съвсем скоро.